Бункер, бункер. Представя от Мартинска феминистка изложба в гората. Стрелче на Виктория Бюргира. Има много дистанция. Опа. Това също не е на работа. А това... Тук са работите на Красимир Костов от село Езрец. Цикъл портрети. Класическа фотография на филм. Среден формат. Допълнително оцветена на ръка. Това са работите на Мариана Шиеверска от Варна. Ще прави колажи. Това е Искра Благоева от София. Интерпретира темата за взаимоотношенията между половете. Това е Маркус Видал Фонт от Испания. Също интерпретация на същата тема. Като виждате, повечето художници работят в технологията на дигиталния колаж или в случая Мариана прави истински колажи. Маркус прави дигитални колажи и също истински колажи. Това е също колаж от Пенка Минчева. Пенка Минчева от ДБН. Тя също прави истински колажи. Всъщност и Маркус, и Мариана, и Пенка са с истински колажи. Аз излагам копия. Ето това е друг колаж от Пенка Минчева. Следва Патриси Алварес Арагон. Художник, роден в Чили, в момента живее в Дъблин. Той се занимава и с кураторска дейност. А това е Донюка Кирова от Варна. Нейната творба се казва Разбито сърце или Изпили ключето. Следва работа на Ромен Фостер от САЩ. Тя прави такива антропоморфни обекти. Тук имаме рисунки от Десислава Атанасова от Брюксел, които разглеждат темата за гнева и яростта като аспекти на меланхолията. Това е фотография от Даниел Логар от Букурещ, която той представя жената в няколко аспекта, като боец, като майка и като дете. Това е работата на Алекси Иванов, която третира по своеобразен начин темата за доминацията между половете и случаите на изнасилване. А това са рисунки от Петър Минчев, тази от Даниел Лагар, тази отново е от Петър Минчев. Неговите сюрреалистични рисунки с поетичен подход. И продължаваме с обекти от Ромен Фостер. Колаж от Пенка Минчева. И в общи линии това беше изложбата като цяло. Ето тук виждате
на по-общ изглед ще ви представя от бункера нашето изложбено пространство. Благодаря ви отново за вниманието. Ще се видим след известно време с друга изложба. Най-вероятно, не знам също. Като се представям. Да, аз не съм си написала името. Смисъл, на всяка не пише имена. Да, той май не едно ги е добавил допълнително. Да, той не едно ги е, поне що ги носи. Една година, две. Еми... е много ясно. Всяка сега. Специално за изложбата. За феминистката изложба. Не, не, не специално за изложбата. Здравейте!